Аз съм в после до мен е Не съм... един мой приятел и днес ще играем минигейм. Ози, да ме бутуш. Къде позаде направи? Всички цели, мамо. Идвай, виж ма. Чакай. Къде Имам си? въдица. Е тук. Да. Бягай. Аз имам лег. Ето. Бягай. Ти си не го отвърти да бъде, бе? Не. Напоядно. Знах, че взема. Господи. Бяга ли човек? Аз съм тук, то сме гони. Аз ще умра. Във водата ли си? Помощ! Нападай. Бой! Аз съм взел дума слорд. Бой бе, няма тим бе. Убих му го. Нали? Да, на. Само аз и ти останахме. Какво друго? Нищо. Те ли бе? Май. И още двама. О, домайте ме. Къде? Ей, тук аз ги взех. Значи сме само двамата, човек. Виж, ела. Само двамата сме. Чакай обаче. Не чакай. О! Ела. Ама ние сме само двамата. Ком покай да търсим честови да ги знаем. Ай. И да знаем какво има вътре. Тук няма нищо. И те хора, ние сме в някакъв сервер тук. Ще го има в описанието. Да, ще го има в описанието. И изчакай малко бе, бърз. Къде си? Ти целия ли си диамантен? Искам да те ловя. Не, бягай така. Аре бе, бабе. Не. Аре бе, рибке. Come to me. Майса. Ела ми тук, бе. Да, вижте ти го колко е неточен. Ай, ще му би. Аха, ще убия. Какво Здравей. става? Килеш? Ела тук, бе. Ще му би. Бягай. Аха. Сърца и половина, човек. Ко? 2 сърца и половина. Майка ти. На едно. Здравей. На половина. Здравей. Майка ти. Сега остава да ме убиш. Убих ли да? Да. Не, аз те убих тебе. Какво печелиш? Нищо. Печеля играта. Още една искаш ли? Ай. Пак ли там? Къде? Да. Съга. Ко да напиша? Съга, вот е. Ама искаш ли този път да тръгнем на различни места? 10. 9, 8. Ние сме двама, бе. Ние сме двама. Да, бе. 5, 4, 3, 2, 1. Атака за България! Атака за България, този път.
човек, ти си пропуснал дъма неща. О! Майка ти. Не ме очна! Да, ами тук. Ай, бе, ти. Майке. Ау, пък. Беги. Майка ти. Зехта. Ай, пак. Ела тук обаче. Тук ела. Арена 17. Кой ти е? О, ние сме много хора тук, бе. Ай, ти имам сме тук. Напиши сега вот. Вот е. СГ. Вот е. Готово. Не, пиши ми Game Already Start. Значи играта е почва. Да. Виж сега, нали сме тия? Да, бе. Ай. От до мен е мощи. 3, 2, 1. Атакай! Дъма нещо? О, слото ви. Килвай, бе. Килнах един. Трябва ли ти дъма неща? Аз ще умра, бе. Как Ти ме умря? убиха? Къде отидаха, бе? Изкараме на някакво поле. Да, бе, долу скачи. Не някакво поле. Еми да скачи долу. Той не може изкочи, аз съм на поле. Излез от сървъра и пак влез. Нещо ми е лагнало. И да, хората ще отклипа. Не. Ти не е лак, брат. Ти просто си влязъл там. Не се. Ти ще отклипа и абонирайте се и сървър ще е в описанието. Айде.